Папагали от цял свят в Пловдив. Живи, свободни и красиви. Във форум Тракия до 15 ноември. Всеки ден от 10 до 20 часа. Макао Гарден Шоу. Единствената по рода си изложба на екзотични папагали вече е на финал. Всъщност можем да кажем, че тя приключи тук за Пловдив. Тя започна обиколката си именно от града под Тепетата. Изложбата под надслов Макао Гарден Шоу показа птици от 3 континента – Африка, Австралия и Южна Америка. И, както обещаха организаторите, както обещават на своите посетители, пък го направиха и тук и от нашия ефир, в сутрешния блок, преди да се тръгнат от града, ще оставят спомен за себе си. Не само като емоция, която подариха на пловдивчани, но и като присъствие. Материално, живо ще подарят един папагал. Така, той вече е при нас, имам предвид папагала. Урната е тук, също в която са имената на всички, които са посетили изложбата. Здравейте ви, казваме. Добро утро. Здравейте и от мен, добро утро. Така, след малко ще изтеглим едно име или... Значи, ние решихме да изтеглим 3 талона с вашата помощ, да обясним на драгите зрители, на пловдивчани каква е идеята на тези 3 талона, тъй като наградата е само една. Идеята е, че ще дадем толеранс 24 часа, ако не успеем да се свържем с печелившия талон, да имаме 2 резервни, нали, така да се каже, талона, с които искаме тази птица да остане в Пловдив. Добре, кажете ни малко повече за птицата, която подарявате. От кой вид е? Това, птиче, което ще подарим, е от вида кралско жако, така наречените едни от най-добрите бъбривци сред папагалите. Това е млада птица, която ще обясним на печелившия доста неща, ще му дадем пълната информация как да се справя, как да общуват с птицата. Съответно ще останем наш контакт, да може да имаме, нали, топла връзка, да видим какво се случва в бъдеще и така нататък. Това са едни от най-говорящите папагали, най-правилно изговарят думите, доста богат речник също могат да направят, но разбира се с доста игра и така контакт с птицата. Нека да кажем за изложбата малко. Ще се върнем, разбира се, на папагала, но понеже вие удължихте с една седмица, това поради интерес ли го направихте? Засили се интереса? Имаше ли като цяло интерес от посетителите? Да, точно така. Като цяло удължихме, дадохме още една седмица на пловдивчани, тъй като забелязахме, че в края на първоначалния срок, който бяхме определили, почна така доста голям интерес. То се вижда. И затова решихме да удължим с още една седмица, да дадем шанса на повече хора да дойдат и да се докоснат до света на тези красиви птици. Добре. Оправдаха ли се вашите очаквания? Очаквахте ли наистина да има толкова засилен интерес? Всъщност, нека да кажем, че вие започнахте турнето си, хайде така да го кажем, именно от тук, от Пловдив. Да, разбира се, че до една степен оправдаха очакванията ни на това, което, нали, бяхме помислили, тъй като нямахме много голяма база за сравнение, нали, като предварителна някаква, но с доста усилия, с доста работа, мисля, че успяхме да постигнем така добър резултат от към посещаемост, да могат повече хора да дойдат и да посетят, да се апгрейднат, така да се каже, в историята на папагалите. И смятаме, че по начина, който успяхме да позиционираме самата изложба, даде голям интерес, така доста хора ни посетиха. Успяхме, включително забелязах процеса на тези 40 дена, че доста хора задаваха и питаха много въпроси. Да, точно това искаме да ви питаме. Какво им беше най-любопитно? На мен това, което мога аз да кажа за себе си, че аз се изненадах продължителността на живота на тези птици. Никога не бих си представил, че те могат да живеят толкова години. Аз си представям примерно 20, максимум 25, 30, не знам защо.
Така е. Колко могат да живеят? Да, те живеят много, те имат дълъг живот. В природата живеят по 70, 80 до 100 години. Някои от видовите, другите достигат до 40-50 години. Нормално е да бъдете, и не само ти, и много посетители да бъдат изненадани от много неща. На първо място бяха изненадани, че нямаше никакви ограждения, нали? Да. И така прегради, с които можеха да бъдат... Контактът беше много близък. Това беше най-първата изненада. Втората изненада и втория най-често задаван въпрос беше как така стоят, нали, нали, спокойно и така нататък. И след което бяха... Те са преминали някакво обучение или дресировка? Разбира се. В Макао Гарден се погрижи за това нещо. Всичките птици да бъдат подготвени за тази изложба, да бъде премахнат този стрес, тъй като имаше пикови моменти и часове, особено уикендите, където доста хора имаше в залата. И всичко мина според нас перфектно, нямаше никакви екстремни ситуации. Успяхме дори да покажем някои други интересни номера, които могат да се правят с тях. Като цяло, интересът беше голям, много хора задаваха въпроси за различни видове птици, а най-интересното лично за мен беше, че самите табели, които бяхме подготвили, информационни табели за всяка един вид, хората ги гледаха и четяха. Това на мен най-много ми направи впечатление и ми хареса до толкова, че забелязах, че те вече имаха любопитство, искаха да научат повече, а не толкова само да ги погледнат колко са красиви и как изглеждат. Това беше за мен по-важното. Това ми е била целта да се постараем хората да научат повече. Не толкова само да ги погледнат. Да, всъщност и в първият разговор, когато представихте самата изложба, точно това казахте, че една от основните идеи е именно да научите хората, те самите да обръщат повече внимание на детайлите. Успяхте ли да така привлечете съмишленици, чисто като хора, които след тази изложба ще отидат в зоомагазините и ще си потърсят домашен любимец, дали ще бъде някакъв вид птица или пък нещо друго? Ами според мен по-скоро да, тъй като имаше доста запитвания откъде могат да си закупят даден вид, на каква цена е. Това го имаше често. Тоест това вече подсказа, че хората имат по-голям интерес. Почва да става интересно и искат да си закупят такава птица. Да се грижат. Според мен и това се случи. Логично беше да се случи, тъй като очакванията първоначалните реакции на всички, които влизаха в залата, бяха папагали, добре, дай да ги разгледаме, и вече оттам насетне всичко ставаше различно. Влизаха и имаше случаи, които хора стояха по 2-3 часа, няма ограничение да стоиш вътре, задаваха се много въпроси. Това за мен беше успеха на Макао Гарден. На къде продължавате сега? Сега отиваме към столицата, към София, да покажем на софиянци тази изложба. Нека да я разрешим и на софиянци да видят. Докъде са и преговорите ви с Букурещ и Будапеща? Всъщност имате идея да изложите? В момента точно преговаряме с Букурещ, т.е. по-точно подготвяме, оговаряме самото помещение, дали ще успее да е според нашите изисквания, тъй като не са малко. Не е лесно да се организира такова шоу. Така че в момента преговаряме с Букурещ. Предполагаме, че след Нова година, в края на януари, началото на февруари, трябва да влезем и там. Добре. Напред във времето, така че да пристъпваме към същността. Така. Желаете аз да разбъркам имената, ти си най-невинна от всички нас, така че ти трябва да изтеглиш. Така ли изглежда? Нека ти да зарадваш някой подещани. Добре. Искам да кажа, че няма да я съборя, въпросът е, че наистина е много тежка. И наистина имената тук са много. Не дай да гледаш. Няма. Не, ще го върнем обратно. Така, Мария Ангелова Чамова. Това е всъщност първия талон. Точно така. Това е титулярката. С която ще държите да си свържете. Дори 2 телефона е оставил, надявам се, че ще успеете да се свържете. Ако можем още сега в ефир, ще бъде най-добре. Не знам дали това ще може да се случи. Трябва да кажат колегите дали технически можем да го осъществим. Просто ние сме махнали телефона, но мисля, че няма да има проблем. Никола Николов.
Никола Генов Николов. Това е първия резервен. Резервния. Да се каже. Последно. От дъното вадя. Иван Кръстев Фиданов. И това е втория резервен. Така, това са. Не знам доколко ми е била лека ръката, но смятам, че... Мисля, че се справи добре. Мисля, и аз така мисля. Така, опитваме се да се свържим с печелившата Мария Чамова, която, знаете, спечели си... Набрахме я тук от ефирния телефон. В момента дава свободно. Има още един телефон, Да. ще се опитаме чрез него да се свържем. Така. И ще се опитаме да се свържем, разбира се, с нея, да я изненадаме в ефир за тази награда. Телефонът на абоната е изключен или извън обхват. The subscriber's telephone Съжалявам, опитахме се, но от Макао Гарден Шоу ще продължат да търсят Мария, така че надяваме се да успеят да се свържат с нея и да й предадат папагала, а тя пък наистина с огромно желание да се грижи за него. И така успяхме да изтеглим печелившите имена с двете резервни. Тук е регистрационната карта на птицата, тук е кралското жако, което ще бъде подарено, така че благодарим ви за това участие. Ние също благодарим за вашето И съдействие. така, сега ви призовава София, тя ви очаква, ние отново ще ви чакаме тук в Пловдив с нови видове. Надяваме се някой ден да се завърнем отново. Добре, благодарим ви. С медийната подкрепа на DCTV. Папагали от цял свят в Пловдив. Живи, свободни и красиви. Във форум Тракия до 15 ноември. Всеки ден от 10 до 20 часа. Макао Гарден Шоу.